Хора, този клип е за да ви кажа нещо. Аз се абонирам за всеки човек, който коментира моите клипове. Така че по-добре коментирайте, за да имате абонати. За сега съм се абонирал за една Виктория G. И друг никой не е коментирал. О, да, и за Биби. И тя ми е коментирала един клип. Аз съм се абонирал още. Първи съм се абонирал за нея. И така. Не само аз се абонирам за вас. Ако може, вие се абонирайте за мен, защото така ми е гадно. Само аз да се абонирам за вас. Така. На всеки клип коментирайте по-добре, за да може да имате повече абонати. Айде, довиждане! Това беше всичко от мен. Дано да ви помогна с това. И хайде! Goodbye!